Айде! Това сме едно пътешествие. Останете с нас до края на епизода, за да видите откъде пътуваме. Айде, Майорка, чао! Чао, Майорка! България, ние идваме! Сега отиваме на летището да търсим самолета. С Дени ще ходим в България на едно предаване. България търси талант. Това ще ни е втория път, който ще ходим на такъв вид предаване. Миналата година ходихме на Испания. Тая година ще е в България. Let's see the difference here. Да. Between Spain и България. Вече сме в България, кацнахме на летището и продължаваме с нашето пътешествие. Сега ще ходим към хотела, ще си починим малко и утре сме на снимки за България търси талант. Ето го и хотела, хотелската стая. Даже много добре. Денис... Крушите. Денис мисли да си купи апартамент в София. Да. Да? Да, тук. Ети На Цариградско. Да. Цариградско шосе. Да. Буду с Филипом Киркоровым соседи. Киркоров. Той на Мерседес стоит. Ето, насам. Oh, you see, you have here. And behind прейскурант. Банята, туалетната. Айде! Направих си една импровизирана маса, вечеря в хотела, понеже е късно и нямаше как да отида някъде да ям. От Метро си купих една краставица, българска. Не знам дали е най-яката, какво е качеството, но в сравнение с испанските, това качество за мен е топ. Топа! Аз в Испания не ям краставици. И като се прибера в България, когато опитам краставица и все едно я опитвам за първи път. Все едно опитвам краставица за първи път. Не мога да ви опиша какво е чувството. Много е яко. Ой, не мога да спра да ям. Уникално. Уникално е. Хапвам и лягам, защото утре начака дълъг ден. Добро утро, вече сме на другия ден. Деня на снимките. В момента е 9:40. Това е гледката от нашия хотел. В 1 часа ще дойдат да наземат с някакъв микробус и ще ни закарат до телевизията. Преди малко станах и ще почваме да се подготвяме и ще ходим на снимки. Предполагам, че ще бъде много забавно. Ще ни вземат интервю. Как не обичам да говоря пред камера. Ще се справим. Ден отиде на закуска. Аз ще я пропусна, защото се нося с мене овесени ядки без глутенови. Предполагам, долу няма да има такива и заради това си взех. И така. Общо взето деня започва в София. Трафика се засилва. Днеска е неделя. Не е толкова интензивен. Предполагам, както в делнични дни, така че бързо мислим да стигнем до там. Утре малко ще е по-такъв деня е напрегнат или може би не напрегнат, ами
как да го кажа, ще трябва сутринта рано да хванем самолета. В 4 часа трябва да сме на летището. След това ще пътуваме до Ница и от Ница до Майорка. Ще бъде интересно. Готов ли си за талантите? Да. Да. Готов, а ти си готов? Да. Аз съм готов за Филип Киркоров. Песни пей. Денис още си мисли, че Филип Киркоров ще е в журито. Да, must be. Тегляме, долу трябва да начака... Бог напред и ми послед. Да. Да видим Филип Киркоров. Продължава да си мисли, че Филип Киркоров ще му е жури. Долу трябва да начака един бус от продукцията. Ще наземат от хотела. Здрасти! Сигурно нас чакаш. Да. До Атмос. Ей тука. Let's go. Let's go. В момента си намираме в гримьорната. Сега ще се привличаме и ще нагримират. Айде, започва се. До Атмос. От мен имате да. И от мен имате да. Да! Айде. До Атмос с 3 дата. Приятели, минахме първия кръг. Сега отиваме с Денис до магазина да си купим нещо. Намираме се в София все още. Цариградско шосе. Купона тече. Чикопиколе. Чикопиколе. Приятели, часът е 3:40. Отиваме към летището. Отиваме към летището. Самолета е в колко часа? В 6. В 6 излита. Трябва да сме там 5 и нещо. Таксито сега без 10 трябва да е долу. Потегляме. Имаме България, Ница, Ница, Майорка. В момента сме на терминал 1. Вижте го. Не е мръдна. Не е мръдна. Същата работа. По едно време. 5 седалки на кръст. Почките за байтовското време. Бруталната работа, ама няма нищо. Минахме проверките. В момента е 4:20. Всъщност 4:23. Сега ще чакаме, имам 1 час да чакаме, ама няма начин. 2 часа още не мога да се събудя. Направо ми се затварят очите. Полетът ще ни е някъде около час и половина. Ще пътуваме с Уизер. Предполагам, че с Уизер не съм пътувал отдавна. Предполагам, че седалките им са като на Ryanair и няма да може да се спикат хората с тия пластмасови седалки. Тук чакаме днес. Здрасти. Ви на самолет чакайте, че на трамвай. Ти какво правиш? Я пирати правлю. На пирати? Пирати с адвентурист. Много ми се спи. Слипи. Най-накрая скачихме на самолета, 100 часа чакахме в автобуса, направо съм потресен. Пак изкарах късмет с седалките. Сипа на кращето. Много яко.
Имаме 40 минути някакво закъснение. Вече сме в Ница. Закъсняхме с 50 минути. Имаме време. Имаме час. Другия самолета закъсня 50 минути. Някаква забрана имаха да си палят двигателите. Добре, че имахме 2 часа между полетите и сега ще ходим да търсим другия полет за Майорка. Чист късмет, иначе ако имахме по-малко, си оставаме тук и пропускаме работата. Security check. Let's go. Останете до края на видеото, за да видите какви подаръци нося на Сани от България. Вече се пребрахме в Майорка и сега имаме няколко часа да починем и после отиваме на работа пак. Сани трябва да е тук някъде долу. Здрасти! Hi. Айде, прибираме се. Сани няма търпение да си види подаръците от България. Дали ще харесат, не знам. Айде да си разпаковаш подаръците от България. Да снимам. Подари ми ги как? Чакай сега. Това е подаръка. 2 подаръка. Чанта. Не. Ето, това е единия подарък. Български домати. Да. Те и миришат. Миришат ли? Аз не можа да ги помириша. Ето и втория подарък. И втория подарък. Била! Била, да. Ай, мили! Ой, български Ще ги пробваш краставички, домати! задължително. О, благодаря ти, мили! Друго си е българското. Не ми. О, не е така. О, чуваш ли я? Чуваме. Бо. Маре мия. Не! Ами не! Няма нищо общо. Нищо общо. И тая от магазина не е да кажеш, че е гледана... Но тя е сладка. Да. Мили, благодаря ти. Няма за какво. Не бях яла повече от... Не знам кога последно съм била в България лятото. И аз не помня. Доматите също ще трябва да ги опиташ. Доматите за вечеря. Добре. За да получавате известия всеки път, когато качваме ново видео, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Дайте по един лайк, ако ви е харесало нашето видео. Отдолу има поле за коментари. Ако искате, коментирайте или ни попитайте нещо или каквото и да е. Благодарим ви! До скоро!